Здравейте хора, аз съм Божидар Киров от Шаран Фишинг. Днес реших да направя един риболовен ден с вас, като ще гоним основно каракуди и ако ни кловне някой шаранчи, шаранчи. В момента съм се подготвил с платформата, ще ловим с моя брачет, ще ловим на метод фидер и се опитаме нещо да хванем. Слагаме, разпъваме, показваме какви са храните, монтажи и се включваме отново. Така, хора, направихме вече самата платформа, сложихме въдицата и сега е време ред на монтажа. В принцип ще използвам малко по-малка хранилка, 40 грама, нали, като размер по-малка хранилка, 40 грама с кука номер 10, ще бъде самата хранилка и ще ловим на бял черви с мека храна. Така, защо искам да покажа точно сега на този монтаж, кое му е различното. Тук нямаме бърза връзка, тук имаме вирбел и гумичка с тръбичка. Тоест сега какво трябва да се направи? Изваждаме гуменото, го изваждаме. Пак изваждаме и ни остава само вирбела. Дърпаме си го отстрани и почваме всичко подред да си го прекарваме. Ето перцето първо го прекарваме. Така, прекарахме перцето, след което прекарваме тръбичката. Така, прекарахме и тръбичката и сега е ред да сложим и на самата хранилка. Така, карваме навсякъде. Така, сега хващаме си тръбичките и прекарваме през самата фидер хранилка. По този начин само да сложим перцето. Така. Сложихме си и сега търсим къде ни е гумичката. Някъде е паднала. Добре, сега ще се върна, само намеря гумичката. Намерих. След което прекарваме през тази част от кората, прекарваме гуменото, ето така трябва да се стои. И накрая просто взимаме това и набучваме по-дебелата част от гумата и го изваждаме навънка. Така. И просто накрая трябва да се сложи перцето. Така. И сме готови. Това вече е готовата фидер хранилка. Сега трябва да сложим и самия вирбел. Сега аз използвам един монтаж, където аз му казвам телефонен възел. Прекарвам през сушенцето и го хващам така, че да ми е удобно. Така, е удобно. Хващам с пръста и започвам да правя 8-9 намотки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. След което прекарвам през същото купче и правя още един подсигурителен. Правя така. И преди да затегна и го увлажнявам с плюнка. Увлажнявам. Така трябва в момента да стане. Увлажняваме и затягаме. Така. И получихме един супер възел. Сега го изрязваме. Така, изрязахме го. Прекарваме през гуменкото. Така, и то го действа като бърза връзка. А не вече целият монтаж и вече можем да започнем спокойно риболова на метод фидер. Сега ще покажа след малко как съм подготвил, каква храна използвам и как ще хвърля. Това е моят сет. Както знаете, и в TikTok бях направил ревю. Copper One CSB Adjust с масичка на Copper One.
На колегата отстрани по най-добрия начин столче, трипод и самата фидер пръчка. Двамата използваме на левел фидер Kaiда 3,60 м пръчките, със същите макари на Kaida EHQ 4000 използваме пръчките и това в момента не е целият сет. Забъркали сме една храна, тя е готова, по принцип това може би беше най-голямата ни грешка. Готова храна на 1 кг карп метод микс с вкус на манго. Както може да видите, 8 лева струва, близо 7,50 и 1 кг. Тази храна сме си купили. Втори път обещавам, че така храна няма да купа, защото наистина не е хубава. Пробвал съм я. Два пакета имаме, плюс 3 кг пелети, но това ще бъде за съвсем различни риболови вече, защото в момента днеска ни търсим основно каракула. И като цяло това ни е целият сет. Това ни е целият сет, като за начало на риболов на каракула. Ами, приятели, надявам се да имаме сука, да успеем да фанем нещо и също да ви покажем как се лови на метод фидер риболов. Сега ще ви обясня каква ни е тактиката и как ще процедираме с този вид риболов. Айде, чао! Така хора, сега само малко да наместя камерата. Така, сега какво правим? Взимаме фидер хранилката, си взимаме с каквато ние имаме, нали, като тийка от захранката. Взимаме и правим по 2 преси, или за начало ще тръгнем с една. Айде с едната ще тръгнем. Сега ще вземем самата пресичка и ще напълним вътре с храна. Ще напълним долу купичката, за малко има нещо да пада в купичката. И ще направим ето така. И сега това е в момента. Сега слагаме и го пресоваме. Така. И започваме да пресоваме. Искаме хубаво. Освобождаваме. И получаваме ето това нещо. Сега ще сложим червичетата. Изкарам червите. Тук падат вече черви. Ще сложа 2 бели червия или 3. 3 за късмет да бъде. Един, 2, 1, 3. Сега взимаме капачето по най-бързия начин и каквото можем поставяме. Така. Сега, но не исках да ги пресувам заедно с червите, защото искам да останат още живи, да се мърдат и затова само ще направя, с контрата ще ги сложа ето така и ги забия с кукичката. По този начин съвсем лекичко и получаваме ето това. Живи бели черви и самата хранилка. Сега ще ви покажа как мятам аз. Така хора, сега какво правим? Сега ще тръгнем на супер близка дистанция. Не знам дали забелязахте, но обаче аз съм сложил най-мекия връх, защото както виждате, тук по принцип имаме съвсем малка дистанция и тук дистанцията ни е около 20 метра, 30. Така, сега какво ще направя аз? В принцип правя с един трик, тук ако ми е много мека пръчката и ми е с много тежка, аз просто хващам хранилката и правя напрежение на върха. След което, само като реша, пускам по този начин. В смисъл да хвърля тук по средата горе-долу. Тук близо до дънерчето ще хвърля. Айде. Супер. Сега какво правим? Слагаме си клипса, за да можем, ще пробваме 2-3 пъти на това място, след което ще хвърляме малко по малко, ще почваме да правим по-големи дистанции, за да можем да проверим къде се намират самите каракули или шарани, които може да ни клоннат. Сега е това. Така както може да видите, в момента върха съм го гънал супер леко. Защо? Защото когато е нагънат супер много, рибата усеща, че има голямо съпротивление на самата фидер хранилка. И е хубаво съвсем лекичко да е нагънат самия връх. И също защо използвам точно от тези поставки.
Защото когато имам някакъв бесен рън, това нещо, този ъгъл, който го прави, това изкривяване, това я държи самата пръчка, за да може да не мърда, примерно когато имаме много тежък рън и да ни кара пръчката във водата. Заради това аз съм решил да използвам винаги ето такива. Така, това в момента не е масичката, дал съм в момента купичката на моя брачет колегата. Използваме антибиотик на Barfin Line. Винаги трябва да имаме антибиотик до себе си, винаги. Макар и с най-малката риба да се сблъскаме, ние постоянно трябва да имаме антибиотик. Сега след малко може би ще отидем да вземем и кепа и се връщаме. Той ще хвърля малко настрани, ще хвърля. Да надяваме, че ще успее да хвърля както трябва. Добре. Горе-долу сме на едно и също място, горе-долу почти. Аз се намирам до динера, той се намира по средата. Така че ще видим къде ще калаве основно и ще гледаме къде точно ще гоним самата риба. Иначе за сега това е. Така, приятели, сега в момента да обясня малко каква ни е стратегията. Стратегията ни е в момента да хвърляме на по-близки дистанции и малко по малко да ги увеличаваме. Защо? За да можем да намерим горе-долу къде се намира самия пасаж и оттам вече да тръгнем ние вече да хвърляме на едно и също място. В момента сме сложили клипса за нарочно, за да може да пробваме 2-3 пъти, да видим дали ще се съберат малките рибки и ще почва да ядат. И така малко по малко ще отдалечаваме и ще правим по-големи дистанции, за да може да разберем къде се крият по-точно самите риби. Сега, защо ще хвърлям аз по-точно по средата или защо сме планирали по средата да хвърляме? В принцип, тъй като аз знам дълбочината и съм влизал в рибарника, дълбочината достига по средата около 2 метра, 2 метра и. Защо? Защото в момента рибата точно там се крие на по-дълбоките места. Даже може и някой сом да ни направи някой изненада да удари. Защото те в момента се крият точно по най-дълбоките места. Но в момента, за да може да сме по-сигурни, започваме малко по малко да хвърляме на по-къси дистанции, след това да ги отдалечаваме и да стигаме по-надалеч да хвърляме. Сега това не е тактиката. Ами, това е. Така, сега взимаме, извадихме, защото минаха 7-10 минути и презареждаме отново и хвърляме. Така, сега малко по-надалеч ще хвърлям, защото видяхме, че тук явно няма риба е тук, не седи пасаж, затова ще гледаме на по-дълбоко да хвърляме. Цапне и долу. Там е добре. Държи доста добре. Там долу хвърлихме. Слагам клипса, само да стане хубаво. Много пръчка. Така. Малко аванс. И това да ви покажа как става. И сега слагаме клипса, малко да избутаме корда, за да така леко опълваме, лекичко, трябва да е много леко опълното вършето. И сега как се прави с слагането на клипса. Така, примерно завъртвате и тук през самата корда взимате и оставяте. И вече имате клипс, който може да хвърляте на една и съща дистанция. И това е като цяло. Айде! Сега ще обясня какви са по-точно тънкостите и трудностите на метод риболова през времето на зимата. Както виждате, тук в момента има много дървета, има отстрани дънери, папури, има много такива неща. Но, в принцип, както виждате, аз започвам малко по малко да бутам самата дистанция. Тоест, аз пробвах ето тук, сега съм пробвал ето там, след това ще пробвам може би някъде тук или там ще пробвам, нали? Ще видим как ще станат нещата. И защо има тънкости тук? Защото рибата в момента не е толкова пасивна и не се храни толкова много. И е хубаво в момента да я храним поне с мека храна и черви, без да правим такива хранителни. Защото тук първото, което е малко е рибарничето, второто, което е тук в принцип има малко риба, нали, по-трудно ще може да схване риба, защото в момента има много сомове, които ядат самата риба и е проблем. Това, че не затруднява риболова. Второто нещо, трето нещо е, че не знаем по-точно къде се намират. Знам, че ето тук
докато продължавате долу към дървото, има канал, който достига до 2 метра. Ето в този канал може би ще се намира или сон, или шаран. И затова не се знае по-точно къде се намира. И другото, което е, може да се заровили плотината и в момента въобще да не мърдат рибите. Това са тънкости за затрудненията. Иначе по принцип през лятото те обичат да се крият под денера, до денера, отиват повече също към тези папури, там долу, също долу към папурите отиват. И това са тънкостите и това е положително и отрицателно нещо. Ами, оставам ви, като има нещо, веднага ви обаждам. Така, сега изваждаме и ще видим какво става. Преди това ще махнем клипса, защото вече няма да изпълним тази дистанция, защото нямаме в момента изкарана риба. Сега изтръскаме хубаво, само че е хубаво, нали, да тегнем по аванс. Да, изтръскаме. Да, събираме. Има нещо останало да го изкараме. Интересното е, че сме изтръскали както трябва. Това е хубаво. Така че в момента пак взимаме. Первите са живи още. Сега взимаме от тук. Правим една преса. Имаме тук храна. Лекичко затискам, защото захранката е много леккаща и в принцип е малко гадно, защото както виждате сега има моменти, където не може да се стане как трябва. Това може така лекичко на ръка да притиснем и след което да запием пак същите червичета. Още са живи червите и си изпълним с тях. Да, сега. Вадим, виждаме, даваме, затягаме аванса. Сега, отварям клипса, вземам си хранилката и ще гледам метна някъде тук по средата, ще метна на малко по-близка дистанция. Горе-долу да се умява с ония остров, тръгнете към юг. Не към юг, към юг, към изток. Там да се води запад, изток, север, юг. Това ще гледам да хвърля точно горе-долу по средата. Топ. Супер. Чакаме да потъне. Да видим дали тук няма да се крие някой шаран или каракула. Може и сом да ударя. Защото нищо не се знае. Не се знае каква сука може да има всеки. Сега оставяме вейцата, след което тръпваме така леко да ни бъде удобно и сега да махна телефона. Сега леко да ще обърнем шпулата на макарата, за да намерим къде се намира клипса. Взимаме си корзата, слагаме пак клипса. Наливаме си съвсем лекичко да се изпане, ето сега може да го видите. Ще видите как. Леко сега се изпане. Оп! Готово. Даже може би още потъва, защото гледам, че още потъва явно. Малко по-голяма дълбочината. Това означава, че сме хвърлили на долу в хубаво място. Между другото, гледам, че там долу нещо трябва да се мърда. Вече стана. Това вече е леко изпънат върха. Това означава, че сме оцелили дълбока дълбочина, където явно може би там може да удари някоя риба, което в момента това ни е идеята да хвърляме по възможност най-дълбокото място. Да хвърляме, а не на плиткото. Даваме ви и ако има нещо, се включвам веднага. Хора, минаха около 20 минути и нямаме нито една изкарана риба, което ще бъде сигурно края на клипчето. Изкарваме, показваме. Колегата си тръгна преди 15 минути. Качваме клипса
Отваряме скобата и изтръскваме хубаво, за да може после се занимаваме с чистене. Тук няколко пъти правим. Чистим хранилката и спираме за днеска за този риболов. Това винаги хубаво да си изчистваме хранилката, за да може да не остават някакви остатъци, ами да бъде като чисто нова. Така. Удряме няколко пъти е така долу, по този начин. Вече е изчистена самата хранилка. Махаме червите от куката. Всичко си прибираме на мястото. Хранилката вече е абсолютно чиста. Явно хора в момента рибата въобще не се храни в тези зимни периоди, поне в този водоем явно въобще не се храни рибата тук и е много трудно за хващане, което е проблем. Но обаче може все някога да хванем, смисъл. Не всеки ден Великден, има и такива моменти, трябва просто да ги приемем. Това е хубавото, че примерно ако не може да хванем риба, не се мотивираме, стягаме се и започваме да мислим кой, как и с какво ще хванем една хубава риба. Опитах се за каракуда, поне за най-лесното, защото аз си знаех, че по принцип за шаран ще бъде наистина изключително трудно този риболов, но явно така е било писано да стане. Ами хора, мисля да сложа край на това видео с тази прекрасна гледка към язовира. Както виждате, с това се бях оборудвал, с това можах. Това общо взето. Колеги рибари, благодаря, че изгледахте видеото. Надявам се да съм ви дал някаква интересна информация, да сте научили нещо ново. И така, на сука, приятели. Чао!